човек не се отдава. Бог го призовава. Аз понеже като дете тук съм воден. Знаете, всяко едно дете иска да си играе навън. Той не иска да ходи. Обаче тук като дойдеш, искаш, не искаш, сутринта се става, изкъпваш се, преглеждате се дрехите, дали са ти изпрани, дали са изгладени, дали всичко е наред. И пристигаш в храма, заставаш чинно и не мърдаш. Нали, идваш и в един момент нали, това дете свиква, но все пак като стане по-голям, почва да роптае, почва да не му харесва. И в един момент Бог така направи, така стече обстоятелството, защото аз идвах тук, пеех в църквата, нали, но стоях далече като цяло. Нали, отец Георги, Бог да го прости, ми беше много добър приятел. Дъщеря му, съпругата му, всичките ги познавам. И всичките свещеници, които бяха, нали, които съм в съзнание да помня, нали, отец Борис, отец Павел, отец Иван, отец Анатолий, отец Стефан по-късно, който мина от тук, той е в Свети Димитър погребан. Нали, отец Георги, отец Никола, отец Димитър, отец Ангел, той е единствен жив останал от всичките, които споменах. Той е в Швеция служи. Идвах, пеех и едно приятел, че вика, бе, не ти ли е време да стане свещеник? Нали, бях си завършил образованието, то образованието не е нещо, което ще те насочи да дойдеш в храма и да застанеш в него. И той вика, бягаш от работа да идваш да пееш, що не си станеш един свещеник? Да се приключи с всичко. Замислих се и се оказа, че е прав. И така, нали, стигнах до момента да се явя на изпита за ръкоположение и да стигна до тук. Ако някой мисли, нали, отстрани се вежда, че служението е много лесно, но аз мога да твърдя със сигурност, че никак не е лесно. Нали, защото те виждат лесната стена, виждат тук. Отчето служи и после цял ден няма какво да прави. Нали, дали ще има панахида или къща, няма значение. Това не е службата. Службата е да работиш с хората. Службата е да можеш с тези хора, които идват при теб, защото всеки идва с различни проблеми. Нашата работа е като на един психолог. Само дето нямаме диванче и нямаме такса за това, че е дошъл при мене човека. И за това казвам, че никак не е лесно. Нали? Да, като физически труд не е тежко, обаче като психическо натоварване е много голямо, защото всеки човек идва с проблемите си, всеки човек споделя с теб. А ти не можеш да споделиш с никой, защото де-факто споделянето е с Господа. Твоята работа е да си посредник между човека и Господа. И ако Господ ти внуши да можеш ти да му помогнеш. Нали? Всичко е по Божия промисъл, всичко идва от Бога. И затова хората идват с всичко това да се помолят. И както е казал Христос, ако имаш вяра, ще се спасиш. Ако нямаш вяра, не мога да помогна. И Светия Дух, готова си. Нищо, виж какво ухае, виж какво парфюмче. Печат дава Духа Света. Печат дава Духа Света. Печат дава Духа Света. Печат дава Духа Света. Единственото, което може да засвидетелстваме като християни, това, което нали, хората изисквам от тях, да се обичат, да се уважават, да не се хулят, а когато има нещо, нали, някой казал, че станало еди какво си, не да слушаш този, който е казал, а да отидеш при този, който според еди кой си го е казал, да отидеш при него и да чуеш от неговата уста, дали това е казал или просто е станал един развален телефон. Този на този на този, до тебе стига еди какво си. Когато има този диалог и когато човек не го е страх да каже истината, защото по някой път човек реагира първо сигнал, обижда се, но когато размисли и вижда, че другия е прав, отива и иска прошка. Даже понякога се е случвало да кажа този, който е обиден, е да отида да поиска прошка. Защото смирението, което Господ ни дава, това е нещото, което ние трябва да придобием. Със смирението се добиват всичките дарове. Със смирението, с вярата, с любовта и най-вече молитвата от сърце. Няма ли сърце, няма молитва. Може да си го говориме колкото си искаме. Може всичките молитви да казваме, като няма сърце, няма молитва.
както каза свети Йоан Кронштадтски, не всеки един може да стане с часове да се моли. Много е важно първо да се подготвиш за молитвата. Най-напред. Нали? Всеки един си има светия, който му е любим. Всеки един човек си е избрал дали ще е Свети Мина, дали ще е Богородица, дали ще е Христос. Основното нещо, за да се настроиш за тази молитва, основното е, като застанеш пред иконата, която си си сложил в мястото, където се молиш, да си спомниш какво е направил този светия, за да бъде светия. Например, Христос с неговите страдания. Как не се обърна да каже, не ме бий, защото ще извикам ангелското воинство, защото обикновено ние това правиме. Като стане нещо, което ни засегне, веднага телефон, е, Пешо, той ме закача или пък еди, какво си. А не, той се смири и изчака и каза, нали, ако говорих зле, покажи злото, ако говорих добре, защо ме биеш? Това е основното. И когато човек се настрои по този начин, сърцето си да настрои, главата си да настрои, тогава може дори със собствените си думи да поиска от Господа, защото най-бързото нещо в света, това е молитвата. Нито звука, нито светлината, молитвата. Защото още преди да сме поискали, само докато сме си помислили със сърцето, че това ни трябва, Бог ни го дава. По-бързо от това няма. Бог дава, но трябва да има сърце. Не с разума, защото обикновено ние се молиме с разума. Той е приятел, е болен. О, аз ще отида да му запаля една свещ и ще се помоля за него. Така не става. Значи, ходенето в храма е целенасочено. Тоест, аз днеска ще отида в храма. Не определяш време. Може да имаш свободно време сутринта, може на обяд, може да е вечерта, но трябва да бъде целенасочено. Тоест, предварително да си се подготвил да влезеш в храма. Като влизаш в храма, да си кажеш Богородице Дево, честнейшо Херувим, да застанеш пред иконичката, да си запалиш жертвената свещ, не да запалиш за Петър свещичката, а да запалиш за Господа, за Света Богородица, за Свети Мина, нали, като жертва пред Неговия престол, за да можеш да просиш Той да се помоли на Господ за това, което ти искаш. Имаме си свети мощи. На първо място частицата от Светия Кръст Господен. След това имаме частица от мощите на свети Тодор Стратилат. И имаме мощи от свети Пантелеймон. Това са нашите мощи, които имаме и които пазиме. Но най-старото, което имаме, нали, като дарение, това е чудотворната икона на Света Богородица. Историята е много интересна. Тази икона, един подуйчанин, това е след като църквата е направена, той много дълго време няма деца, той е бил много богат човек и решава, че ще направи поклонническо пътешествие до Света гора, до Атон. Тръгва, отива пеш до там, приспива в манастира там, моли се всичко както трябва и на тръгване вижда иконата и моли игумена да му я продаде. Игумена отказва. И той огорчен си тръгва. Когато стига горе-долу на средата на пътя, го настига един монах и му подарява иконата и каза, игумена, размисли, Света Богородица му се яви и каза да ти я даде. Идвайки си тук човек, още на следващата година съпругата му зачева, има 7 деца. Последния, който се изсели от България, 89-90 година, мисля, че беше, когато я подари на храма, защото напуска България и няма друг и не иска да я даде другаде, освен в неговата църква. Всички подуйчени знаят, това е нашата църква и държат на нея. Thank you.
Когато има посещение в един храм, когато този храм върви добре, би трябвало митрополията също да е добре. Тоест, трябва тези блага, които ние придобиваме, те също се споделят с митрополията. И благодарение на това, че нали, храма е посещаван, имаме доста често и служба с епископ, с митрополит или с владика, зависи нали, кой е свободен. Ето сега, на вечернята преди Светли петък, негово преосвещенство, дядо Поликарп беше тук, на Светли петък беше протосингел отец Василий, дядо Герасим беше на Светли петък тук при нас. И затова казвам, че благодарение на това, че храма върви и е нормално да има нали, тази подкрепа от Софийска митрополия, за да върви още по-добре. Както ние се грижиме за митрополията, така и митрополията се грижи за нас. Идва, служи, помага, благославя хората, което е най-важното, защото всеки един човек от нашата енория е щастлив, когато дядо Владика ги благослови. Храм Света Богородица Животворен източник се намира в София, в квартал Подоене. А по-точно самата местност тук, където е изграден храма, се казва Подоенско пладнище. На времето село Подоене е обхващало една голяма територия от местната земя. През 1912, след Първата световна война, започва да идват бежанци от всякъде и да се заселват тук в Подоенското землище. Една част основават Хаджи Димитър, Стефан Караджа, Васил Левски. Селото почва да се разраства. Има сведения за селото. През 1984 година започна изграждането на младежки дом тук до храма. И тогава се разкриха находки от древно неолитно селище от 7-6 век преди Рождество Христово. И тогава беше преустановено разкопаването. Нали? Самото село, най-старите сведения за него са от 1447-1480 година в турските анализи за плащане на данъци, за населението. И тогава са наброявали 330 човека. Селото винаги е пазало българския дух и българщината. Когато се издава фермана Абдул-Азиз през 1870 година, селото пази спомен за поп Яначко, който е бил тук местен. Имало е църква, която е била по-долу от сегашният храм, която се е казвала Света Петка Балакчийска. И тя, понеже е била пригробищна църква и в нея не са се извършвали кръщенета и венчавки, но има също едно старо спомени на възрастни хора за още по-стара църква, която се е казвала Свети Пантелеймон, която е била още по-надолу и до нея е имало извор с целителна лековита вода. Самото село като цяло се развивало и понеже са били будни българи, са помогнали за възстановяването на манастирите около София. Нали, Кремиковския, Германския, Драгалевския манастир. Всичките, които влизат в пояса на Софийската Мала Света гора. В поменик от 1556 година, които се намират две колони, едната е в Боянската, другата е в Драгалевския манастир, се споменават дарителите от Подояне, които са спомогнали за възстановяването на тези духовни огнища. Подоянци са чествали Възнесение Господне, това е бил един от празниците, които са чествали при старата рибна църква. Правил се оброк и се е правил курбан и имало веселение. В турски вестник от 10 април 1886 година се споменава, че
най-тържествените тържества, които се празнуват на Светли петък или както хората са го наричали Умни петък, са се извършвали в село Подояне. По-късно, когато е разрушена църквата Света Петка, подойчани изграждат храм, който в момента седиме в него, казва се Света Богородица, животоприемен източник. Животворният източник се е често от незапомнени времена тук, защото подуйчаните, за тях това е живота. Те са оживотворявали с живата вода от спомените от Свети Пантелеймон или Пантеле, както са го наричали, който е давал живот и е лекувал всички болести. И затова те са решили да си направят въз основа на тази жива вода, да си направят храм, който да се казва така, за да могат да го почитат. И винаги са искали тук, да се сложи тъй наречената фиола, това е като фонтан, който е с зографии, откъдето да извира тази светена лековита вода. И този храм е построен при 1880-82 година от майстор на име Митър от село Слатина, а е осветен през 1883 година от тогавашния софийски митрополит Партений. Когато е строен храма от камък и тухла и измазан с хоросан. Зографиите на храма се твърди, че са от Никола Зограф, както и иконите са от Никола Зограф и Христо Жемски. През 1912 покрива е отворен и е направен този купол от лека дървена конструкция. И той затова протича в годините и са унищожени доста голяма част от стенописите. Евтим Спростанов, един от основателите на Македонския научен институт в София, твърди, че стенописите са от Николай Доспевски през 1889 година. През 1934 година при Старата рибна църква са празнували празника между Тодорини кукли и Йоаким Груев, са чествали празника и са правили голям събор. През 1954 година го забраняват и е възстановен през 1977 година. Вече тук, в новата църква, е възстановен празника. Самата църква е била средище винаги на подуйчани. Много време винаги се посещавали, винаги е имало хора в нея. И тези хора винаги са стояли молитвено при храма и са се молили и са помагали на храма. Когато пада част от стенописа и тогава хората не са имали възможност да го възстановят и се налага да го измажат с вар. Измазали се цялата църква с вар. През 1989 година отново при проливен дъжд протича покрива и пада част от мазилката и се откриват стенописите. И тогава председателя на църковното настоятелство, иконом Георги, с църковното настоятелство взимат решение да се възстановят стенописите, викат се зографи. През 1933 цялата вече била зографисана. Тя е завършена от Христо Жемски, Христо Петров и Стефан Шарич от София. През 2001-2013 новия председател на храма, иконом Симеон Иванов, свали всичко от покрива, направи чисто нов покрив с идеята да не протича и да не се унищожават това, което е запазено като наследство.
през 1960-65 година е построена камбанарията и двете помещения, които са от двете страни на църквата. Едното е канцелария, другото е построено и после е направено параклис на свети архидиакон Стефан. Мисля, че даже по това време, когато я освещаваха 1984 година, беше единствената църква на името на свети архидиакон Стефан. Учениците се зарадваха, като видяха Господа, а Исус пак им рече: мир вам, както ме Отец прати, тъй и аз ви пращам. И като рече това, духна и им каза: приемете Духа Святаго, на който простите греховете, тем ще се простят, на който задържите, ще се задържа. А Тома, един от 12-тех, наричан близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Другите учени... Като изключим, нали, Светли Петък, който си ни е нашия празник, всичките празници се уважават от енорията и храма. На всичките празници е пълен. В неделните дни също се пълни храма. Има моменти, когато хората не могат да дойдат по причини уважителни. Нали, обикновено ние си ги търсиме, като не дойдат, нали, защото някой път е болен дете, болно, нали, както имам сега тук 2-3 енориащи, които не дойдоха, но аз знам, че децата са им болни. Ние си контактуваме с хората, познаваме се. Това е църквата, де-факто. Църквата сме ние с хората, които идват да се молят с нас. Това е църквата, не сградата. Сградата е дома молитвения, в който да се съберем, да се помолим, защото, нали, Господ е казал, където са двама или трима в моето име, каквото да искат в молитва, да вярват, че ще получат. И като вярвате, да имате живот в него. Имаме голямо посещение, нали, не само от наши енориаши, а и хора, които знаят от София. Всяка сряда, нали, като изключиме периода, когато не се полага, нали, когато си го четеме задължително, имаме молебен канон пред чудотворната икона на Света Богородица. И всяка сряда тази традиция се спазва и хората идват. Храмът почти винаги е пълен на тези молитви. Молиме се за здраве, каяме се за греховете си и просиме застъпничеството на Света Богородица пред Господ да ни помага. Тук от години, Бог да го прости, отец Георги и новия председател, отец Симеон, се опитваме да направим училище, но може би нещо ни куца в цялата работа и не можем така. Идват малко деца при нас. Имахме един период, така събираха се 5-6 жени, нали, учител имаше, който да ги наставлява, да ги води по вярата, защото много добре е запознат и с догматика, и с умилетика, беше преподавател в семинарията. Но просто няма тази настройка в новото поколение. Всички са забързани, всички, нали, знаете. Единственото нещо, което църквата няма, това е оправдание. Оправданието е най-големия грях и най-голямата спънка. Нали, като се започне още от Адам и Ева, нали, Ева, дето казала: ама тя змията ме изкуши, после Адам, Ева, жената ме изкуши. Това не е вярно, защото ти имаш свободна воля, Бог ти е дал. Ти сам преценяваш дали да го направиш или да не го направиш. А оправданието е просто едно бягство, което се опитваме да си замажеме нашето нежелание да свършим нещо. Опитваме се да просвещаваме хората в неделно време, с проповеди, с учения, специално, нали, учения. Винаги имаме нужда от това как се влиза в храма, защо се идва в храма, как да се помоли човек, нали, как да застанеш чинно в храма, така че да не смущаваш службата, защото, нали, има хора, които идват на концерт.
а службата не е концерт. Службата е една голяма молитва, която отправяме към Бога. Да, певците пеят хубаво, хора пеят хубаво, но това не е концерт, това са молитви. Ако не могат да пеят, могат да ги прочетат, няма да е грешно, защото това е молитва. А вътре свещеника, когато застане да се моли, всеки един шум, всяко едно разсейване му пречи. И тази молитва почва да се губи, почва да греши, почва да не се получават нещата. А трябва да е съсредоточен, в крайна сметка. Той призовава благодата на Светия Дух, за да има мир на земята, за да има спокойствие, за да имат хората благодат.